Здравейте отново, в момента се намираме в кафето на Ибро в Бремен Блументал. Много яко местенце, много добре са го направили. За всички, които обичат да се социализират и да се срещат с хора, това е едно от добрите места, за да го направите това. Така, приятелю, да ни се представиш набързичко, как се казваш и откъде си? Исмаил се казвам, от Провария съм. И ти си Исмаил? Да. О, добре, ще питам един въпрос за един твой адаш. Ето това момче, познаваш ли го? Да, кой ни го познава? Как се казва той? Исмаил Матев. О, супер! Значи, както казах, вие сте адаши. Какво знаеш за това наше момченце? Ко да знам, че в Попстар номер 1 стана, в България ни е гордостта. Исмаил Матев отиде и показа на цял свят, че в България има добри певци. Първи стана, гордостта ни е в България. Браво, браво. Друго искам да те питам, кога го слушаш? Преди да се напиеш или след като се напиеш? И да се напия, и да не се напия. Исмаил Матев е... Постоянно го слушаме във всяка кола, във всяка клъб, във всяка кръчма, във всяко заведение. Всякъде си Исмаил Матев. Друго няма какво да кажа за него. Той си е номер 1. Добре, това е от нашия приятел Исмаил. От Исмаил за Исмаил, лично. Благодаря ти, Исмаил, жив и здрав да си, приятеля. Здравей! Здрасти, Да не се представиш на бързичко? аз съм Осман от Разград. От Разград? Вау, днеска само с хора от Разград си говорим. Сега ще покажа една снимка, искам да ми кажеш дали познаваш това момче. Ето това е момчето. Да ни кажеш кой е това? Исмаил Матев. Да, това е нашата гордост, Исмаил Матев. Какво знаеш за него? Знам само това, че спечели в Турция Попстар. Попстар. Да, браво, значи хората наистина го познават, нашето момче.